Пувче, дърпаш ли кончана? Ей, там накрая да е. Айде сега, тя не пуска. Ей, там накрая има малко тарелка. Айде. Оля всичкото го изяде. И утре ще има, как беше? Бърдъп, бърдъп. Бърдъп. Пуфи. Ще цял ден си отварна завали. Борба за живот. Не го близвай. Апвай го. Той му да гледа. И близ. Това да не ти е... Горе-долу. Гледвостта. Чак опъва така. Тя ако може кочава да захапе. Направо го глозга целия. Ей. Пувче, спокойно. Ей, направо подхвана. Гледай. Абе, това не е за ядене, бе, пуфе. Че е яка крава. Ако стига си дава.